Сега ще я справиш, само да снимеш и гледай оттам. Спирам. Ето. Тъй ли? Да, да бълбука, виж. Те време ще вече. Чакай. Тук е най-важното, тук да се лечи от детиче и тук вече рекичката. Защото да не стане тъй да изглежда, че преливат шмитиче за той. Да, бе, да. Гледаш долу да снимаш да изглежда. То се вижда доста добре. Нали го снимаш той? Нали се вижда, че и вода, гледай вече, тук тече. Ама не да спирам вече. То тя е къде? Я Данчо, тъс реката, тъс река. Да. Да, остай река да снеме той сега, чакай че. Абе Данчо, дай той сними най-важното е това. То се вижда доста добре. Вижда се, то не е снимката. То не, аз снимам клипче. Добре. Вижда ли се, че тече вода? Вижда се, че бълбукаш там доста добре. Ето чай тук чешмите да се види, че нали, те са празни, нали, че те не преливат. Да. Да, чешмите не преливат, те си... обаче водата... Да, тези доста разпита и вече хубаво го сними и тъй, ако искаш още виж как... Да, бе, не бе, то се лечи. Добре. То се лечи, че става... Сега я и оттатък да снимаш вече и да спирам. Почина... Защото направо ще стане. Да, ще стане ужас. Бах ти... И там в ония ъгъл чак има, да, после и там ще видиш. И там керало трябва да я метем вече. Ма нека да снеме Данчо, нали, той? Да. Защото в занимаването, да, от този ъгъл, ако искаш, от тук я сними. И да, друга, да. От този ъгъл да фаниш към вратата чак. Тъй. Викам и тъз да фаниш и другата да се... Не, то се вижда, да. Ама и снимки трябваш да правиш, и снимки направиш, защото... Аз направо ще го кача, нали, че казах, той клипче цялото. Нямата... Ще го качиш, ма ти да знам да идея, да снимчици. Ето ти колко запусти снимчици, като имат клипче, като се личи, нали, какво става. Добре. Тъй, не спирам. Ключи отваряй, кача.